председател на Съюза на музикалните и танцови дейци, ще връчи награда на Диляна. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги, скъпи гости, след тази ферия от красота имам изключителната чест и удоволствие да връча най-престижното отличие на Съюза на българските музикални танцови дейци за високите художествено-творчески постижения и по повод творческия юбилей на доцент доктор Диляна Никифорова, прима балерина на Софийската опера и балет. Честит юбилей! Света от Боил Банов, министър на културата на Република България. Света от Биляна Генова, директор Столична община, дирекция култура. Света от председателя на Съюза на българските музикални и танцови дейци, господин Станислав Почекански. Света от Светлана Шаренкова, председател на форум България-Русия. Света от господин Светлин Велинов, художествен ръководител на балета на Държавен музикален театър. Света от балет Арабеск. Света от господин Бойко Неделков, директор на Национално училище за танцово изкуство. Света и поздравители на адресната община Елена. Света от балетна школа Маша Илиева. Света от детски балетен театър Капка. Света от професор Мехмед Мехмедов. Света от господин Росен Канев и Мария Йорданова. Света от Мира и Ричард Фишер и от семейство Митеви. Света от ръководството на Софийска опера и балет академик Пламен Каркалов и Сара Нова Кръстова.